администрацията. Сесия ли ще има? Какво е? Общинските съветници от политическа партия ГЕРБ внесахме това предложение за произвеждане на местен референдум, твърдо убедени, че пряката демокрация е изключително важна, че ние като общински съветници не можем да си позволим да вземем решения по важни за обществото въпроси, толкова важни, които ще останат и след нас, когато ние вече не просто няма да бъдем общински съветници, но може би няма да бъдем и сред живите. Ето защо и като отчетохме вълненията, напреженията и коментарите сред нашите съграждани по въпроса дали следва тук да бъде построен нов мюсюлмански дом джемия, сезирани от многобройните питания, занимавани с този въпрос по най-различни начини, официални и други, преценихме, че точно защото е с такава огромна степен на важност, този въпрос трябва да бъде разгледан от Общинския съвет, който да вземе, надявам се, решение за това, да даде възможност на всички хора, които живеят в град Гоце Делчев, да изразят своето мнение и желаят, разбира се, това, да изразят своето мнение по въпроса дали да има или не такъв нов молитвен дом джемия. Госпожа Богданова, казахте много думи, а всъщност информацията беше много малка от това, което казахте. Говорите за обществено напрежение. Не сте ли обаче вие тези, които в момента опитват да всеят обществено напрежение? Вие отправяте едно незаконосъобразно предложение за предизвикване на референдум. Имам становища на адвокати от адвокатската колегия на Гоце Делчев, становища на адвокати от парламентарната група на БСП и становища на общинска администрация, спрямо които по 5 различни члена вашето предложение е незаконосъобразно. Вие добре съзнавате, че решението за промяна на устройствения план в град Гоце Делчев е в прерогативите на общински съвет. Тук всички ние сме хора, които са поели отговорността да представляват отделни групи от обществото и да поемат отговорност за решения, които го касаят. Тоест, когато, защото няма внесено такова предложение бъде внесено в общински съвет за промяна на устройствения план на съответния терен и одобряване на нов ПУП, тогава всички ние ще можем да гласуваме за или против. Ние, представителите на обществото, с този незаконосъобразен референдум, който ще бъде върнат, вие целите само и единствено политически дивиденти. Само и единствено. С цел да предизвикате религиозна ненавист, необратими процеси, които рано или късно ще доведат до необратими последствия. Тук искам да посоча тия вносители на това предложение. Тия 7 човека за мен са морални престъпници. Искам го изжи, че имате реплика. Имате реплика. Имате реплика. Като считам с качество се на юрист, че въпросът, който се поставя и е внесен днес на разглеждане на вниманието на общинските съветници и по смисъл, и по съдържание е коренно различен от първоначално поставения въпрос. На тази джемия документи, докъде ще стигне, няма строеж. А, докъде е стигнало документалната, как са издадени самите строителни разрешения, защото считаме, че има нарушение на разрешение. Няма издадени строителни разрешения. Няма издадени строителни разрешения. Има издадена виза за проектиране. Има издадена виза за проектиране на база, на която е изготвен комплексния инвестиционен проект. Ама няма. Е, добре, защо в писмото, което го праща главният архитект и си изтекла виза? Значи има предложение за създаване на временна комисия, която да проучи документацията относно казуса до момента, който е създаден. В парцел 264, така наречено. Следват въпроса да бъде разгледан, може би, в комисии, и след това да бъде разгледан от общински съветници и съответно предложен на гласуване за това необходимо ли е или не да се гласува или не за местен референдум по така поставения въпрос. Аз мислих това, което ще кажа също по темата и искам да коментирам малко писмото, което беше дадено, изпратено до нас от главния архитект, подписано и от кмета на общината, в което се получава едно противоречие. Първо се каза няколко пъти, че така издадената виза не е легитимна.
отново писмото, което ни го пратиха до един Мохамед, че скица за проектиране е копия от действащия КУП и се налага през заверяването, тъй като са изтекли 6 месеца от дата на издаване. С това да разбираме ли, че общинска администрация признава легитимността на тази виза? Това ми беше въпросът. Съгласно член 27 алинея 1 Закона за прякото участие на гражданите в държавната власт и местно самоуправление, местен референдум, се произвежда по предложение на поне една 5 от общинските съветници, но не по-малко от 3 общински съветници, тъй като общинският съвет се състои от 29 съветници, постъпилото предложение от 7 общински съветника е допустимо. Второ, считам, че така внесеното предложение трябва да се отхвърли като незаконосъобразно по следните мотиви. Според член 26 алинея 1 от закона за местен референдум се произвежда, в община или район или кметство за пряко решаване на въпроси от местно значение, които закона е предоставил в компетентност на органите на местно самоуправление или органите на район или кметство. Внесеното предложение за произвеждане на местен референдум, в който да участват само гражданите на град Гоце Делчев, съгласно член 2 алинея 1 и 2 от закона за административно-териториалното устройство на нашата страна, административно-териториалните единици са области, общини, кметства и райони. Същия понятие е вложил и законодателят и в разпоредбата на член 26 относно териториалния обхват за произвеждане на местен референдум. С населените места, градове и села и селищни образования, т.е. предложението за произвеждане на местен референдум в населеното място град Гоце Делчев, което с оглед на член 26 алинея 1 е недопустимо незаконосъобразно. Този въпрос не би трябвало да съществува. Този въпрос според мен е актуален за 19 век. Аз смятам, че ние живеем в едно модерно общество, стремим се да градим европейска държава, която да се зачитат различията. Това, че сме различни, ни прави по-богати, разберете го. Кое ме накара да взема отношение? Значи, ние в този град всички се познаваме и аз мога да кажа и се гордея с това, че в един дом, в една къща, живеем християни и така самоопределили се български турци. Живеем комфортно и спокойно. За да живеем комфортно и спокойно, какво сме направили? Взаимно се съобразяваме с правилата в нашия дом. Какво се изискваше да се направи от всички политически групи? Един предварителен дебат, една предварителна дискусия. Това не е свършено. И всичко това, което се е направило, и ни вкарахте всички в този поради несвършена предварителна работа. Това трябваше да се свърши много по-рано. Много по-рано. И ние като данъкоплатци на този град и като стопани на този град, ни е безразлично да виждаме той как ще изглежда за напред. Ни е безразлично как ще стои като визия и да знае обществеността и гражданството, стойността и значимостта на всички важни сгради в този град. Това, че вие до сега сте живели в разбирателство, след едно такова решение, от утре няма да се срещате по стълби, да както сте се срещали до сега. Съмнявам се. Защото с едно такова решение за референдум, ние вече разделяме хората. И започваме да нагнетяваме обстановката християни, мюсюлмани. Кой ще излезе по-силния в случай? ГЕРБ от една страна поставя проблема. Но аз искам да обърна внимание на главния мюфтия, който вчера в изказване заявява съвсем открито, няма референдум, жемия ще има. Значи ние започваме да нагнетяваме вече обстановката и едва ли не ще дойде време, в който ще се нахваним. На кой е необходимо това? Града няма да е такъв. Общината няма да е такава, каквато е била до днес. Така че трябва много трезво да обсъдим и да подходим към гласуването на този въпрос. Това е огън, който запалим го после трудно сега си. Какво значи демокрация? Демокрацията е народно управление, но демокрацията е и компромиси. Те имат предложение.
Ние също сме против, но дай да видим докъде стига тяхното искане, докъде те могат да отстъпят, докъде ние можем да отстъпим. И в крайна краищата да намерим допирни точки. Нали? Вярно, имат някаква необходимост, има такава необходимост от молитвен дом, но трябва ли да е такъв замък? Трябва ли да имаме наредата? Нали? Ето върху тези въпроси трябва да дискутираме. Защо трябва да палим огън? Благодаря. 13 гласа за. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 за. Против 1, 2, 3, 4, 5, 6. Въздържали се 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Предложението не се приема.